Acele bir dakikamız var. Kardeşim Kıbrıs'tan geldi. Atır için. Daha 2 tane düğünüm vardı. Onlara da yetişmem lazımdı. Biden'den. Oldu mu abla, oldu mu? Evet, bu çocuğa karşı var mı oyna? Rakip var mı ona? Sarı kubası. Var mı ona rakip? Sarı kubası başka söyle. Sarı kubası. Kadın bası ya. Çağırın bu basını. Rüzdi gelsin Rüzdi. Kadın bası ya. Rüzdi gelsin, Rüzdi. Bütün alayı onu bekliyor. Evet, Rüzdi'yi bekliyoruz. Hayda. Bası. Haydi yaşa. Çocuğun söyledi bana geçici olur bu sefer dedi. Ben öyle işittim anlamadım. O genç ve canım benim yani. Hayırız ne abi? Al kustuysa. Al kustuysa. Bir bakısıysa. Sarıldı sarıldı. Alkış istiyorum, alkış istiyorum. Alkış sana. Çocuğum. Çok daha var önümüz. Ama komşu altı sen al sucuk mu? Komşu, napuk Az ja komšika sirena. Jes komşu. Napuk na taksiga. Allah, çok daha var önesi. Hep babanın elini çabuk. Babanın elini. Alkış istiyorum onlara. Haydi salın kendinizi. Hurray, hurray. Oh.
možda grajma. Ako može. Пенко, искаш ли? Да. Чакай, чуй, ти вкусай. Ма дъвчи, внимателно дъвчи. Да, благодаря. Кажи мерси. Казах Каза. Няма един път не съм го виждал нещо да вземи без да пита или като вземи да ни благодари. Винаги. Много маниери има, много. Днес стане тук на това няма. Едно си. Аз да дойде да няма. Ya se kuse? İpek'le Rüşvet abinin çocuğu oynasın. Selam geldi olabilirse. Аз ще играя с по-барата ти. Тя умря нечестно. Hadi отпустете се! Искате да се отпустите тази вечер! Let's go! Oluyor. Ondan sonra o soru dağılırmış. Herkes yerine alır. 2 dakikaya kadar ne yaptıysanız yapın. Salın kendinizi. Salın. Hadi. Salın. Hadi. क्या क्या माफ कर Вярвам много хора не знаят, че всъщност може да персонализирате. Току-що персонализирах собствената Весело! Шиши! И bütün kalarçayı buraya istekli Kafadan gelsin orijinal mu? Aynı geçin. Osman Вече се по-голяма е. Osman geçin.
Дай така, дай. Yaşasın. Aga deli. Aga kudu. Там двете. Bebi şaka gelsin. Çak çak. Yaşa bebi şaka. Ahmet Hava Popaysi, Toçki. Семен, да. Ana geldi beni. Küçük kudu. Hayda. Elinizde ne yapıyorsun bu ya? Eyvah bu trupları. Aga deliler. Мамо! Мамо! Давай! Мамо, игри! Вече се изгори. Игри! Хайде, ученик, хляб да идем. Поне да свърши. Искаш отгоре, хайде, сами ще играеш. Не. Я ти дам зуб. Kako? Možda mogu zabrati.
Абе, малко да намалиш от вече часа. Народарска песен. Може малко да пия. Малко, да, кусай малко. Дади ми. Ана майко Любовна мъка песен. Да. То все пак все още е кисело. Как се така? Общо не правиш. Този човек, като свърши сега, 20 евро трябва да даде. Няма да се мъчи с него. Седаш един път отгоре му. Седаш един път отгоре му, айде. Той беше като мен. Добре, играеш. Какво ли е там, бе? Не искат и голяма с чудес. Какво се смееш, бе? Интересен дека не се бачи мача, не сте да кой да се ми пеше драма. Тука да направим едно барбекю. Вънка поиска чувствие. Аз съм яла. Ама се сеса на работа, ще Мамо, не говори. Та баджа, бе, бил баджа. Жор, деси, ба. Нали? Ай, Жор, я това, Рударски, аз знам рударски. Ама обаче. Добре, айде утре, аз съм на работа. Че тук съм на рожден ден на моят племен. Ама тук е беше, да? Жена тук прибира. А, виж колко го стигна. Дигай ръце. А, така, браво на Няма да няма някой. Аз не ще съжа. Цвете на снима. Спански, не, Емилия, спанска да учиш. Маймун, кой е диджей, бе? Приключвайте полека. Абе, момичето иска една спанска песен, ще играе. Да я пускайте. Спанска музика, Гошо. Спанска песен. Бомжиката ни играе качец, играе в Испания. Спанско ли искаш? Испанско парче. Коя песен искаш? Коя? Бачата, каза Не искаш? бачата. Трима брата ти си. Бачата. А последна момичета. Махай ни грозите снимки. Симеоне! Криво. Симеоне! Патролката. Тъмното много е. Гошо, спанска. Ай, по-добро. Света, мама ви руска. Да, как греш макерата. Ама напред да сам. Ало, седете малко. Я чака за името. Саби да играйте. Бабо Радо, играйте. Аз там би се връх играй. Кога играе, бе? Аре, как е? Ла после ще фанали. Утре като се върна. Цената като се върна.
Cada istekli parayı. Ne kadar istekli parayı. Dokumata işten pepsi. Oynava durma, oynava. Ama daj pusti nešto da goste. Haydi. Sidi malo. Ansko yaži. Hoću lambada ne pive. Dajte se tamo, мечтове. Чакай, ще гледам от нея. Я гледа играйте. Така? И аз леки малко. Аджи, Серджан, става. О, не. Играй малко с дъщерята ти, играй с нея. Ми мърдай там някак си, гледа си. Браво! Йожи, гледай спан. Ма како? Чакай, ще пусти хубаво. Чакай, сега ще пусти. Момично, знай танцеве. Я те ли да само да така ли? Ставай, ставай. Дай да се наредим. Дай да се наредим. Така ли си играш? Чакай, нали я не ме пусти. Сега на влак ще се нареда. Сега, който играе хубаво испански, 2 евро има. Не, който играе най-хубаво испански, директно му викам ламиния малко. Кой е премия? Дани малко играе си по-легна ти. Лута! Той наде някаква от Русия песен. Ти е баба си. Аз те съм... Ади, почнай, Ади. Ма какво? Аз те съм... Давай. Ма где не постава, ма? А, така, давай. Мама, ти давай! Хващай се, бе, хващай се. Ти ела да те хвана. Чакай, дай. Не е хубаво. Ама така може да остане тази на причините. Ей, какво пусна? Ади, не спъсна, момиче, не спъсна. Банани ли? Значи съм сър. Майко, на човека му изчезнаха бананите. На човек, виж този скоро е бананите изчезнаха. А, ламбада, айде, ламбада. Ламбада. Не, на майко шеста. Няма цигари. По-лекичко. Нека да се пусна момичето, стейте. Ти кога ще го идеш? Там на 9 година играеш. Децата ядаха се. Само те дадахме 300 евро за час. Организации, гърдежи. Трябва да повторяш 30 Трябва да пъти. повтаряш ли сега? Ама не, ще идеш, ще трябва да фърля ми са. Кой ти бог? Мамо, Абе, тя си да яде жената, когато иска вече смяне. В момента пи, после ще яде. мамо, Няма да се хвърли. мамо, мамо! Не е пира, не. Стига. Върниш отгоре ми са. Тихо! Айде, пишите. А, то е нога ми. Как ще научи сега? Това неща аз ядах. Пусах, че аз не ям. Нека да идеш на нека Я, Лело, въпроса вътре ги сложи. Recuerda que no me quieres como yo quiero. Llenarme el vacío, solo salgo y bebo. Despierto vacío y caigo de nuevo. Чичо Симеоне! Чичо Симеоне! Чичо Симеоне! Да. Аз си го
Să шегува и лелето и Ари, тате, спирам. Ари, когато ме хареса от видео, ръгари царевицата. Ари, чао.